Като партньор гледаме на президента и го чакаме на терена. В кое бихте си партнирали с него? Имате ли еднакви... Битката срещу Борисов и Пеевски. А в геополитиката имате ли еднакви виждания? Много голямо припокриване на вижданията. По кои точки? По всички точки. Запазване на българския лев, отказ за помощ на Украйна във войната, желание за мир. Цялостно. Консервативна, умерено консервативна центристка линия. Социологи, които огромна част от обществото иска запазване на лева. Колко ви бяха депутатите? Аз пък като адвокат международен искам да ви кажа, че договори, подписвани преди 25 години, имат намалена правна сила и могат да бъдат дерогирани. А и нещо много важно, когато те противоречат на Конституцията, не се прилагат. Така че с аргумента имаме международен договор, където сме приели еврото преди 25 години. А какво стане? Договора вече не ни харесва? Не, може да се променят всички договори. И нещо много важно, което никой не го казва, това, че няма клауза за отказ от еврото, не означава, че то не може да бъде в един момент махнато. Самия Европейски съюз може да се откаже от едината европейска валута. Кой ще ни реди гостите? Не сте вие човека. Аз се отнасям с уважение към вас. Аз и тогава уважавате журналистите и те да питат това, което искат. Защото няколко пъти връщате на там, кога сме ви канили. Редакционна свобода. Когато точно така. Редакционна свобода. Имате нужда от особен управител, когато меч управлява. Така ми се струва от BTV. Много ви е смешна смешката. Заплаха ли да го приемате? Не, защо вие сами казвате, че ви има някъде особен управител заплаха. Значи правилно възприемате намесата на държавата в частните бизнеси. И аз трябва да ви съобщя. И вие ни трябва да ви съобщя една новина. Кастинга за главен редактор приключи. Имаме си. Добре. Така че сигурен, че проблеми с гнева нямате. О, не, нямам никакви проблеми. Консултирате ли се с някого по тези въпроси? Вие трябва да се консултирате с някого. Защото правите внушения, които не отиват да предават. Както вие казахте, от 10 месеца не сме готови. Това заради гнева ли? Не, ние не ви репликираме, защото е така, това са фактите, ето това са фактите, нали? Хващате телефона и го хвърляте на земята. Правите с експертиза и нищо не се приеме. Идват да ни бият накрая вече. Какво да направим? Да наведем глава ли? Толкова пъти сме навеждали глава. Да, обаче да отговорите пък с насилие. Какво е това? Като сте били... Трябваше да оставяме на бият, като сте били дете, вашите родители не са ли ви учили? С думи. Само слабаците бият. Аз мисля, че ако поне малко сте гледали меча, ние сме едни от най-силните в думи. Почувствахте ли се застрашен физически? Не съм се почувствал застрашен физически. А защо тогава реагирахте с физическа агресия? Защото думите му бяха вербална агресия. Това, което правите вие в момента, не е ли вербална агресия също? Измет какво е? Това е истината. Това са австралопитеци, които са вкарани вътре да натискат бутони за новото начало. Това е истината. Истината е неграмотна, гадна, долна, измет е заринала парламента и институциите и тя трябва да бъде изрината дори с физическа саморазправа. Нивото, такова ли искате да е нивото? Защото казвате, това и бъдещето. Това ли обещавате и на вашите избиратели? Голям бой обещавам от тук нататък. Ще се биете в парламента. Ще се бием в парламента срещу такава измет, която е заринат българския парламент от години, за която е виновен Пеевски, ГЕРБ и всички тези, които ни смазват 30 години. И това нещо, което вчера стана, нито е провокирано от нас, нито сме го искали, но това е единственият начин вече да отстраним тази измет, която е надвиснала над България, върху той беше надвиснал над мен. Не съм ходил аз да се закачам с него и да се